Зад мен на площад княз Александър I Батенберг се намира спирката, от която в полунощ на 7 срещу 8 април ще тръгнат 4-те линии на столичния градски транспорт. 14 автобуса ще обслужват близо 50 спирки, като ще тръгват от площад Батенберг, където ще се събират и 4-те нощни линии. Там гражданите ще могат да се прехвърлят, ако трябва да сменят превозното средство. Автобусите ще се движат на през 40 минути, като ще спират на дадена спирка само ако има пътници за качване или за слизане. Маршрута на N1 е от Люлин първа час до Младост 4, N2 е от Обеля до Студентски град, N3 е от ЖК Овча купел 2, До станция Исток, автостанция Исток, Левски Г, и N4 фактически е от ЖК Гоце Делчев до Дружба 2. Билетите и картите за градския транспорт няма да важат през нощта. В автобусите ще има кондуктор, който ще изпълнява и ролята на контролер, и от него ще се купува нощния билет. Билета може да се закупи единствено от кондуктор, който ще пътува във всеки един автобус. Билета струва 2 лева. И ще може да се ползва за цялата нощ за абсолютно всички линии. Автобусите ще са с видеонаблюдение и паник бутони за сигурност на водачите и на пътниците. Така че при наличие на някакъв инцидент ще може веднага да бъдат сигнализирани органите на МВР или съответно да бъдат прегледани записите при наличие на такъв инцидент. Нощният градски транспорт тръгва експериментално до края на годината, като при необходимо ще се коригират маршрути и ще се отпускат още автобуси.